За да разгледате всички потребители във вашата система, натиснете на Управление на потребители и изберете подменюто Всички потребители. Това ще ви отведе в меню със списък на всички регистрирани потребители във вашата система. Ще имате възможност да филтрирате, както и да разглеждате тяхните идентификационни номера, снимка, име, презиме, фамилия, имейл, техният пряк ръководител или менеджер, статус, последният им вход, организация, направление и ниво, но също така и другите полета, които сте добавили като допълнителни във вашите системи, като сектор, длъжност, тип на договор, стажант, регион, ниво или други ваши модифицирани полета. Може да свалите всичките данни в Excel файл, а също и да промените броят на видимост да бъде повече на списъка наведнъж, иначе ще трябва да боравите с страници. Разполагате и с масови действия, които да са валидни за всички потребители наведнъж, както и да ги маркирате, когато задържите контрол и натиснете с мишката на някои от полетата, което е неутрално. Когато сте избирали потребители, може да имате различни опции от менюто най-вдясно, като такова нещо може да бъде редакция, да изпратите съобщение, да деактивирате профила, да изпратите еднократен линк за вход в случай, че потребителят е забравил паролата си и иска да поднови своята парола. Може също така, като администратор, да направите симулация на вход като въпросният потребител, за да видите дали всичко функционира правилно, дали е записан в правилните обучения и курсове, но имайте в предвид, че това няма да бъде официална статистика и няма да бъде отчетено в историята на системата. Също така може да видите детайлите за потребителите и да изберете да изтриете профила или маркираните профили.